Нека ви обясним каква е ролята на разширителните съдове G-Max и защо те са толкова важни за всяка помпа. Разширителният съд предпазва помпата от натоварване. Когато затворим кран или водният поток внезапно се промени, в системата се създава хидравличен удар. Съдът поема този удар и го умекотява, вместо той да се поеме директно от помпата. Така се намалява износването на работните части и се удължава животът на цялата система. Освен това, съдът е разделен на две части. В едната си част има вода, а в другата има напомпан въздух, като налягането е съобразено с работното налягане на системата. Това означава, че при малка консумация на вода, помпата не се включва всеки път. За по-дълъг експлоатационен живот се препоръчва тя да не стартира повече от 15 до 20 пъти на час. Именно разширителният съд ограничава честото включване и изключване и намалява натоварването върху оборудването. Размерът на съда се избира според дебита на помпата. Например, при дебит до 1,5 кубика на час се използва 24 литров съд. При дебит между 2 и 2,5 кубика на час се препоръчва 50 литров съд. Изборът на правилен размер съд и подходящото налягане, на което е напомпан, способства за по-малко включвания на помпата. Това от своя страна води до по-дълъг живот и работа на системата. В гамата на G-Max има хоризонтални модели от 24 до 100 литра и вертикални модели от 8 до цели 1000 литра. Изборът между хоризонтален и вертикален вариант зависи напълно от наличното ви пространство. При нужда помпата може да бъде поставена непосредствено до съда, което е удобно при ограничено място. Предлагат се и резервни части, мембрани, фланци, меки връзки за хидрофорни системи, така че съдът да може да се обслужва и използва дълго време. Ако имате нужда от съвет, кой е точният разширителен съд, свържете се с нас, ние ще ви помогнем.